Благословен гради и во име Господне. Добре дошъл. Благословен да си. Дошли и во име Господне. Заповядайте. Само да кажем. Епископ Арсений, епископ Исарион Смолинския, монах Максим. Заповядайте. Как пътувате? Добре. Добре, пътувахме. Хубав град. Слава Богу. Има си магистрали от всички страни. И за Асеновград, и за морето, и за София, и за Истанбул, за Гейска. Така е. Дойдох да взема твоето благословие, че. Избегвахме, ама след като и за манастирите, и църквите, да знахме лоши, че. И Столина. Това ми се видят повече. Ние сме искрено благодарни на всичко, което сте направил за църквата и за българския народ. То никога няма да бъде забравено. Голяма част от това, което сте направил, знаем, а съм сигурен, че има и много, което сте направил добро и полезно за за църквата и за народа, което Всевиждащия Бог знае. Ние сме благодарни за проявеното от вас христолюбиво и родолюбиво съзнание. Учебниците по вероучение започвам от тук, защото това е най-важното. Евангелието казва и живота доказва, каквото посеете върху душите на децата, това ще жънете. Вие одобрихте подготвените от Светия Синод учебници по предмета религия. Това има голямо значение. И децата и техните родители да са спокойни, че няма сектантско отклонение да трови душите им. Неправилна посока, а ще получат хляба на живота, с който се хранят човешките души. Вие, като добър християнин, който вярва в Бога и е привързан към делото на църквата и като добър държавник, осъзнавате какво е значението на Българската православна църква за българския народ. Затова помогнахте на църквата, защото по този начин вие помагате на българския народ. Вие съградихте много храмове, подпомогнахте за ремонта на манастири и за изграждането на нови манастири. Всичко това означава изграждането на оная духовна крепост, която векове наред е бранила и ще продължи да брани българския народ. Тая крепост е пазила народа ни по време на петвековното робство. Кого щеше да освобождава Русия, ако народа ни си беше дал вярата? Винаги съм казвал и пак ще ви кажа. Вярата победи робството. Защото народът ни в тия времена беше въоръжен с най-силните оръжия. Вярата в Бога и любовта към Отечеството. Това е един духовен градеж в душата на българския народ, в който вие в позициите на министър-председател, които заемахте до сега, съучаствахте, за което ние сме ви благодарни и признателни и отправяме молитви към Бога за вас. Бог ще ви помогне. Ще помогне на България.
ще помогне на, на доброто, на полезното за нашия народ. Живеем в времена на изпитания, господин Борисов. Изпитания за всички. Наскоро споделих в слово, в послание с пастото си, че Господ като че ли ни е оставил да правим експерименти. И не даде след изборите властта никому. Ние знаем, че всяка власт е от Бога дадена. Това е дефиниция, формулирана в Библията. Но ние знаем, че легитимна власт е тази, която вярва в Бога и обича човеците. Когато са ме питали християни, за кого да гласувам? Аз нямам право да кажа за коя конкретно партия. Отговарям им така. Питайте партиите. Ако някой отвън им нареди да затворят църквите на Великден и на Рождество Христово, ще ги затворят ли? Питайте партиите, ако имат шоу предаване, сатирично такова, комично предаване вечер, ще се подиграват ли с Бога, с църквата, с вярата, с чувствата на хората? Питайте партиите, ще променят ли закона за вероисповеданията, който даде много възможности не само за Българската православна църква, и за другите вероисповедания, и по съвест, с духовна, християнска, православна разсъдливост, гласувайте. Вярваме в доброто, вярваме, че Господ Бог ще подреди нещата така, както е най-добре за спасението на българския народ, и ви уверяваме, че ние никога няма да забравим това, което сте направил за Българската православна църква. А, както и друг път съм казвал, църквата в този период, в който Бог ви беше поставил начало на Министерския съвет, изживява благоденствени дни, в които можахме колкото е по силите ни, с Божия помощ и с Ваше съдействие, да се опитаме да компенсираме липсата и на духовна просвета, защото Вие много направихте за духовните семинари, за духовната академия. Разбира се, и усилено храмово строителство, което в крайна сметка е отражение на вярата на нашия народ. Това е една духовна потребност на нашия народ. И Вие помогнахте тя да се изяви в благолепието в много храмове. В нашата епархия имаме и в Кръстова гора, строим сега новият манастирски корпус. Толкова духовно значимо място за България е Кръстова гора. Сърцето на Родопа, където е частицата от Кръста Христов. Точно там се събират хиляди хора. Отиват поклонници, и то много болни хора, които просят благодата и силата на Светия Кръст Христов. И намират просимата благодат. Също така, Молдавския манастир изгоря. Вие дадохте една крупна сума в Министерския съвет по ваше настояване, с вашето застъпничество, да се възстанови от пепелищата, от пожара. Е, сега спряхме пътя, спря се строителството на пътя по различни съображения, ама аз чувам, че на много места са спряли, след като вече Вие не сте министър-председател. Сега
новата сграда на митрополията също като символ на вярата ремонтираме със средства, които вие подсигурихте. И още на много, много други места. А Кърджали? Кърджали е огромен манастир. И в този манастир, който аз наричам детски манастир, живее бъдещето, бъдещите възрожденци, учители, пастири, свещеници, децата. Това е най-голямото прицърковно училище в България, в Кърджали. И вие съградихте този манастир, да заедно с духовния градеж, да се гради от най-духовната крепост на България, която никой не може да разруши. И никога не може да разруши. Така че съм благодарен, че проявявате и този път на вечерята, буквално на предстоящите избори, вяра и християнско съзнание. Да дойдете и да потърсите благословението на Бога чрез Христовата църква. Аз, като български митрополит, който знае Евангелието, знам, който дохожда, няма да го изпъдя вън. Вие сте дошъл с чиста вяра, с страх Божий, с смирение и с търпение да потърсите Божието благословение. И разбира се, ние ви пожелаваме благословен от Бога успех. За вашето здраве, за вашето благоденствие и за благоденствието на българския народ. Да знаете, че винаги сме благодарни. Винаги сме благодарни. Кажи ли от 140 години или колко не е строена църква, камо ли манастир? Габрово не е строена църква. Ами тези, които възстановихме около Раковски. Бачковския манастир е тук. Бачковския манастир, да. И можем много да изброяваме, но както е написано в книгата, без Господа нищо не може да се направи. Така е. И затова всичко, което сме правили, сме го правили в името на Господа, защото там ходи българския народ. Убеден съм, че в името на Бога сте направили всичко. От там нататък нито броиме колко църкви, колко манастири, дали сме дали заплати на свещеници. Хората го виждат, отците го виждат. Изпитание. Той Господ дава на всеки го според възможностите изпитанията. Никога повече или по-малко. Когато потърсиш Божията благодат, получаваш в отговор изпитания. А Бог дава изпитания на тия, които обича. Това е нашата вяра и това е нашето съзнание. Всичко приемаме с търпение. Знаем молитвата Отче наш. И казваме, да бъде Господи Твоята воля, както на небето, така и на земята. Господин Борисов, изпитания връхлитат и църквата. И са я връхлитали в тия 2000 години. Много пъти. И по-тежко. И църквата знае как да посрещне изпитания. Със търпение. Бог всичко вижда. Бог всичко знае. Бог ще ни помогне. Това е нашата вяра. Никога не допускаме униние и отчаяние. Благодаря, владика.